А сега към нас се присъединява главният редактор на InvestorBG Бойчо Попов. Бойо, здравей! Здравей, Роси! Започваме с новини от Мета. Дългогодишният акционер Altimeter Capital Management призова компанията да ограничи разходите си. Защо се стигна до тук? Да, точно така. Около година след като Facebook промени своето име на Meta Platforms, за да подчертае новия си фокус върху Meta вселената, дългогодишният акционер Altimeter Capital Management призова компанията да ограничи разходите си за този залог. Meta е загубила фокуса си, акциите и не се представят добре спрямо аналогичните компании, написа в публикация в блога брат Герстнер, който е главен изпълнителен директор на инвестиционната компания. Фирмата притежава 2 милиона и половина акции, които представляват около 0,11% от общите акции в обращение по данни на Bloomberg. В понеделник цената на книжата на Meta спадна леко с 0,22%. Те обаче са поевтинели с цели 63% от началото на годината, в сравнение с спада от около 30% за индекса Nasdaq 100. Дано, Роси, нямаш акции на Meta, защото тази година хич не е добра. Иначе промяната на името предвещаваше намерението на компанията да заложи бъдещето си на нова компютърна платформа, в която хората ще се събират и общуват в виртуална среда. Но с забавянето на ръста на приходите се наложи да се намалят разходите и да се замрази наемането на служителите, за да се справи концернът с ожесточената конкуренция за вниманието на потребителите. В крайна сметка, какво пише още директорът, в Силициевата долина не е тайна, че компании като Google, като Meta, като Twitter и Uber могат да постигат подобни нива на приходи с много по-малко хора, казва още той. Към края на третото тримесечие Meta има 83 533 служители, което е с 32% повече спрямо предходната година. Подобно на много технологични компании, обаче от месеци концернът е в процес на съкращаване на разходите, тъй като се сблъсква с забавяне на растежа и засилената конкуренция. Какво още пише брат Герстнер, съвсем накратко цитирам, подобно на много други компании в света на нулевите лихви, Meta се е унесла в страната на излисъка. Твърде много хора, твърде много идеи, твърде много спешност, казва той. Meta трябва да си върне енергията, призовава още Герстнер. Иначе, за да удвои свободните парични потоци до 40 милиарда долара годишно, компанията според него трябва да намали разходите за персонал поне с 20%, а годишните капиталови разходи трябва да се намалят с поне 5 милиарда долара до 25 милиарда долара. Според Гертнер, инвестициите в метавселената и в Reality Labs пък трябва да бъдат не повече от 5 милиарда долара годишно, наричайки ангажимента на концерна свръх голям и ужасяваш дори и за стандартите на Силициевата долина. Иначе, въпреки така доста сериозните инвестиции в тази област, за сега компанията на Марк Зъкърбърг изостава в изпълнението на целите си за метавселената, която представлява поглъщащо онлайн преживяване, където потребителите могат да правят на практика всичко, да работят, да се срещат, да пазаруват, да играят. Водещото на Meta предложение за Meta вселената за потребители, наречено Horizon Worlds, достига по-малко от 200 000 активни потребители месечно, което е наистина доста малко. Според Герстнер, хората са обърнали това какво изобщо означава Meta вселената. А препоръките на фирмата му ще ли да доведат до една по-икономична, по-продуктивна и по-продуцирана компания, компания, която възвръщава своята увереност и инерция. И в края на краищата той завършва своето писмо, своя постинг в блога с изречението, че все още фондът му вярвал в екипа на Meta. Бойо, намираме се в навечерието на големите технологични отчети. За какво следят инвеститорите? Точно така.
Наистина намираме се в сезона на отчетите и в седмицата, в която големите технологични отчети компании ще отчетат своите резултати за тримесечието. През тази седмица очакваме отчетите на Amazon, на Apple, на Meta Platforms, но също така и на компанията майка на Google Alphabet и на Microsoft Corporation. Според FactSet за момента около една трета от компаниите в S&P 500, иначе казано 161 компании, трябва да отчетат приходите през тази седмица. Само, както казах, сред тях са и големите технологични компании, както и 12 компании от синия индекса на сините чипове Dow Jones. Иначе напливът от резултати ще даде представа за това как се справят фирмите с инфлацията, която свива потребителските разходи. Тримесечният отчет на Snap от миналата седмица, от четвъртък, който сви доста сериозно пазарната капитализация на компанията в петък и във вчерашния ден, накара инвеститорите отново да потърсят улики, които да им помогнат да определят перспективите за разходите за цифровата реклама в настоящата несигурна макроекономическа среда. Грубият шок, който предизвика резултатът на конкурента на Instagram, поставя в центъра на вниманието другите технологични лидери, които ще отчитат резултатите през тази седмица. Големите пет технологични играчи, Alphabet и Microsoft, ще отчетат резултатите си тази вечер след 23 часа българско време, като затвори борсата. Meta Platforms компанията майка на Facebook и на Instagram след затварянето на пазара в сряда, а Apple и Amazon след затварянето на пазара в четвъртък. Оценките за тези компании се понижиха след разочарованието от второто тримесечие на Snap и собствените им резултати на тези компании за юни, но един извод от последния кръг от съобщения за приходите на тези платформи беше, че рекламните клиенти не гледат на Snap, на Meta и на Alphabet по един и същи начин. Освен смягчаващия се макроекономически фон, има обаче и други фактори, включително влиянието на промените на операционната система за мобилните телефони на Apple iOS, които предполагат, че трябва да бъдем все пак внимателни при използването на отчета на Snap като отправна точка за тези други цифрови платформи. Разходите на предприятията в категорията реклама като цяло не са единствената категория разходи, която е изложена на негативните макроекономически тенденции. Технологичните гиганти като Microsoft, като Алфабети, като Амазон, например, чрез своето подразделение Amazon Web Services, облачното поделение, получават куп пари от други компании за софтуери, за, например, облачни услуги, но и други услуги. И така, че е разумно да се очаква, че тези постъпления ще бъдат засегнати, тъй като клиентите стават предпазливи в условията на макроекономически предизвикателства. И все пак, важно е да отчетем и още нещо. Икономиката рано или късно ще се възстанови. И когато тя се възстанови, тези платформи ще бъдат на лице, за да поемат възстановяващите се рекламни разходи. Така че със сигурност това ще бъде една доста интересна седмица, а ние ще следим резултатите на всички тези компании в Инвестор, но и в сутрешния блок. И да преминем към Twitter. Придобиването на Twitter от Илон Мъск може да доведе до увеличаване на дълга на компанията. Защо? Да, точно така. Факт е, че през по-голяма част от своята корпоративна история Twitter се затрудняваше да отчита печалба. Беше много трудно да излезе на зелено, но ако Мъск завърши придобиването на социалната медийна платформа за 44 милиарда долара, които предложи, към всичките тези затруднения ще прибавим и още един фактор, и това са парите, които е взел назаем, за да финансира сделката. Защото като част от сделката, всъщност Twitter трябва да увеличи дълга си с около 13 милиарда долара. А анализатори, цитирани от The Wall Street Journal, прогнозират, че въз основа на условията, изложени по-рано в свързаните с сделката документи, Twitter ще трябва да плаща годишни лихвени плащания в размер на повече от 1 милиард долара, спрямо около 51 милиона долара. Само през 2021 година виждаш какво огромно увеличение е това. През последните 5 години пък Twitter отчита средна годишна печалба преди лихви в размер на около 700 милиона долара.
Това лихвено бреме на практика означава, че Twitter ще трябва да намери начин да постигне ръст на приходите и да разшири маржовите си на печалбата. И тъй като се очаква част от дълга за изкупуване да бъде с плаващ лихвен процент, това пък може да означава, че през следващите години този плаващ лихвен процент може да се увеличи, разбира се, защото логично е това да се случи. Федералният резерв повиши лихвените проценти през тази година и се очаква да го направи отново и през ноември. А междувременно по-широката бизнес среда стана по-предизвикателна, особено за компаниите от социалните мрежи, заради насрещния вятър от сектора на цифровата реклама. Както казах, и Snap посети това, когато рязко отчете срив на акциите си. Тези фактори могат да помогнат и да се обясни защо Мъск, който планира да свали компанията от борсата след като я придобие, заяви, че е загрижен за това, че разходите надвишават приходите в Twitter, а на фона на тази несигурност служителите от месеци се притесняват за това колко големи ще бъдат потенциалните съкращения на работни места. В заключение само ще припомня, че в крайна сметка Мъск има срок до края на петък тази седмица, за да придобие компанията. В противен случай съдът в Делавер отново ще насрочи дата за съдебното дело между Мъск и компанията. Ние ще продължаваме да следим какво се случва там. Много ти благодаря за това включване. Главният редактор на InvestorBG Бойчо Попов.